включваме. Взехме завоя, авария третя и тя ще влиза. Опитва се да ни убие филма, около Фиат. Тук засечки се получава. Моторен филм. Днеска ни върви на спиране за коли. Да ни спрем под някоя. То зад някоя е добре. Сандвичите трепач. Сандвичите трепач, някакви типчета. Ще не помислят за камермен. Снимаме подвижно порно. Филм. Асфалт е чудесен. Ръчната беше великолепна. Пак беше зелен. Работници. И сега ще минем през нашето любимо шефче. На гараж за победички. Да може да сме по-нахъсани. Колко ще има гараж или много? Да не се пили? Аз ама не съм злоупотребил. Ти ме тук може да има някакъв съзнат. Някой може да се познае и пост. Окей, клипче. Пауза. И пауза.